Това, което гледаме днес, вече го гледаме втора седмица. Само да припомня, че в миналия четвъртък отново беше провалена регистрацията и не се проведе заседание. Това ли очакват нашите избиратели? Всеки ден БСП да прави демонстрации в Народното събрание и да използва Народното събрание за циркова арена. В петъка развяваха байряци. Утре, другия ден, какво ще ни се случи? Може би някой ще се обеси на балкона. Мисля, че не е редно Народното събрание да се превръща в цирк. Има ясни правила с предизборната кампания. Народното събрание няма да провежда пленарни заседания, което не значи, че няма да работи. Комисиите ще работят. А колегите от БСП, ако не им се идва на работа, защото днес бяха само 18 човека, другите са сигурно по кампания по районите. Както каза колегата, ще използват и коли от Народното събрание. Нека малко да си бръкнат в джоба и да направят кампанията така, както трябва. Другото, което искам да ви кажа, е, че това, което се говори непрекъснато от трибуната на Народното събрание, са лъжи. И отново госпожа Нинова искаше да ви въведе в заблуждение. Отново повдигнаха темата за бежанците, за лагерите и за всичко останало, което продължават да дъвчат във времето. Те не могат да съберат. Страхували сме се от вота на недоверие. Ми те не могат да си съберат подписи за вот на недоверие. Никой не иска да им се подпише. Ходят и обикалят от група на група. Ми това е толкова несериозно, че не може да бъде. Аз призовавам колегите от БСП да идват на работа, да идват на заседание на парламентарните комисии, за да може реално да се входира да се входират законите. Само да ви кажа, че от липсата на пленарни заседания няма да се получи кой знае какъв проблем, защото законодателната дейност, която сме успели да приключиме в рамките на тези няколко седмици, е достатъчна. Предстоят обаче заседания на комисии. Вашето решение как го кажа, да закриете парламента за това време, съгласувано ли е с... Пленарните заседания. Извинявам се, съгласувано ли е с партийното ръководство? Защото им чувство, че сега ще дойде заповед отгоре да се върнете. Смятате ли, че не е съгласувано? Да, това е решение на ръководството и на парламентарната група, защото, пак ви казвам, не можем да позволиме и без това ниския рейтинг на Народното събрание да продължава да пада. Уточняваш въпрос. Бойко Борисов е дал разрешение. Да. Тоест, вие сте съгласували останалите групи? Да, уточня нещо. Наистина, това, което беше внесено като дневен ред, то беше съгласувано с ръководството на ГЕРБ. Но последвалото предложение дойде съвсем спонтанно. И откровенно казвам за себе си, в групата, това, което съвсем набързо коментирахме това предложение, дойде по този повод, благодарение на това държание на парламентарната група на БСП. Ние не можем да продължаваме да търпим този цирк и уронваме авторитета на най-висшата институция в държавата. Ето за това взехме. Затова искам да уточнявам отговор на вашия въпрос, че наистина това не е съгласувано от 12 до 4, това вече парламентарната група го реши, но смятам, че все пак сме народни представители, ние също имаме право да вземем решение. Кое е по-правилно? Определени партии да използват парламента за предизборната си кампания, след като многократно всички вие и обществеността поставя въпросите за субсидиите на партиите. Ето за това са тези субсидии, за да може да се плаща чрез тях на медиите, а не да се използва трибуната на Народно събрание.